Уважаеми зрители, продължаваме с редовната рубрика на Европа Директно Стара Загора, която тази седмица е посветена на един актуален проблем, който беше обсъден на майското заседание на Европейския парламент. Това се случи през миналата седмица, на 21 май. Проблемът е интересен от гледна точка на това, че наскоро беше повдигнат въпроса и в България. Става дума за мерките, които се вземат на европейско ниво и са свързани с контрабандата на цигари и на тютюневи изделия. Избрахме да посветим днешното ни включване на тази тема, тъй като съвсем наскоро, по една или друга причина, се излезнаха цифри, които показваха какви са загубите на България от незаконна търговия с цигари. Проблемът, за съжаление, не е само в България, то е в целия Европейски съюз. След малко ще видите едно интересно видео с интервю с член на парламента, който се занимава изключително тясно специализиран в тази област. Но първо едно кратко въведение. Европейския съюз има споразумение с 4 големи тютюнови компании, концерни за производство на цигари и на тютюневи изделия, които са подписани в различните периоди между 2004 и 2010. Това са Philip Morris International, Japan Tobacco International, British American Tobacco и Imperial Tobacco Limited. Това е в резултат на редица разследвания, които показват, че голяма част от компаниите участват по един или друг начин в процеса на контрабанда. Т.е. те снабдяват нелегитимни търговци, които използват продуктите за нерегламентирана дейност. В рамките на това, което е положителното всъщност от работата на Европейския съюз, е, че в рамките на тези споразумения компаниите са задължени да изплащат колективно общо малко над 2,15 милиарда долара към Европейския съюз и страните подписали споразумението за борба с незаконната търговия с цигари. Освен това, мерките, които се предвиждат, са свързани с общо взето ограничаване на количествата разпространени цигари на територията на Европейския съюз, а именно снабдяване само с количества, които се изискват от законния пазар и гарантиране, че фирмите, които произвеждат цигари, ги продават само на легитимни търговци на едро и търговци на дребно. И последната, може би най-важна стъпка е, че се въвежда система за проследяване на производството на цигари, която да улесни работата на правоохранителните органи. Освен този чисто икономически характер, който е свързан с загуби на територията на Европейския съюз от над 10 милиарда евро годишно, свързани с контрабанда и фалшифициране на цигари, според Европейския съюз и Европейския парламент, всъщност това, което беше обсъдено през миналата седмица, се оказва, че социалният отзвук, който има на територията на Европейския съюз от незаконните тютюневи изделия е много по-голям, отколкото икономическия. Тъй като измамите с тютюн са публично здравен проблем, който поражда още по-голям риск за здравето, тъй като незаконните цигари много често използват неизвестни съставки при производството. Т.е. те могат да съдържат различно от това, което е обозначено на кутията, като ниво на катран, никотин и въглероден окис, както и различни видове замърсители, които са изключително широки, от пясък до пластмасови изделия. Тоест, покупката на подобен тип тютюневи изделия може да се окаже изключително вредно за здравето. И на второ място, незаконната и контрабандата на цигари всъщност възпрепятства политиките за борба с тютюнопушенето, които следват всички държави в Европейския съюз. По-специално това касае младите хора и групите с нисък доход, които най-често се насочват към подобен тип незаконни продукти.
тютюневите изделия от една страна ги заблуждават допълнително с отсъствието на задължителни здравни предупреждения, от друга страна те се оказват много по-достъпни до тези лица, тъй като разпространяването им не преминава през законовите разпоредби. Именно за целта Европейския съюз се е спрял на две решения активни. Едното е да задължи 2/3 от кутиите цигарени да изобразяват по един или друг начин евентуалните рискове за здравето. Вече ще се използват графичен материал, т.е. снимки, които имат много по-фрапиращо действие спрямо лицата, които употребяват тютюн. От друга страна, малките пакети цигари, които са с по 10 и които са по-евтини и по-достъпни за младите лица най-често, ще бъдат ограничени в страните, в които все още се разпространяват. Така или иначе, Европейския парламент обсъжда непрекъснато мерки, както и Европейския съюз, тъй като тютюнопушенето причинява 700 000 смъртни случая годишно в Европейския съюз. То е на първо място сред смъртността, която би могла да бъде превъзмогната от страна на държавите членки. Така че има много, което може да се направи не само на ниво Европейски съюз, но и на всяка една държава членка. Предлагам ви да видите малко повече информация в следващото видео с интервю на Барт Стаес, който е представител в Европейския парламент от групата на Зелените. Той ще даде малко повече разяснения за конкретните мерки. Ще видим още малко повече предистория за това, което се случва в Европейския парламент. Приятен и успешен ден от мен! Why should they have carried out clandestine operations? The fight against cigarette smuggling resembled a patently open war between the Italian tax police and a well-organized cigarette mafia. These images date back to the late 1990s. To combat this traffic, the EU entered into agreements with cigarette manufacturers, but a decade later, the results are unremarkable. The traffic continues. Along with several of his colleagues, MEP Bart Stas calls for the non-renewal of these non-transparent agreements with the tobacco industry. Bart Stas, hello and welcome. I was rather surprised with reading the amount of money in deals between the EU and tobacco companies. How big is the business in fact, and why are these agreements there? The smuggling of counterfeit cigarettes amounts to around 10 billion euros a year. That are the figures of the European Commission. Cigarette smuggling is something that exists already for many years. In fact, we had a committee of inquiry here in European Parliament in the 90s, in 1996 and 1997. And the European Commission discovered that Philip Morris International was involved in cigarette smuggling and was really cooperating with the smugglers. And they started, together with 10 member states, a court case against Philip Morris International in the United States of America, in New York. And in 2004, the Commission, together with the member states, made a deal with Philip Morris International and concluded the first so-called tobacco agreement, in which Philip Morris agreed to pay for a period of 12 years the amount of $1.25 billion in global. And the second part of the agreement was that Philip Morris International would set up a tracing and tracking system and would be prepared to pay a certain amount each time that a smuggling container was being found. It's not the only one. I have the figures here. Japan Tobacco International, 280 million. British American Tobacco, 27 million. Going on with 50 million for Imperial Tobacco Limited, indeed, etc., etc. Yeah. Why, in fact? What is the interest? Everybody knows we are fighting against tobacco the whole time. The deal continues. Well, in 2004, the European Parliament welcomed the agreement because at that moment it was being thought that
that this was a new style of fighting smuggling, of fighting counterfeit cigarettes. But in the meantime, the whole situation has changed. The Commission says already for years that the whole amount of smuggling costs the taxpayer 10 billion euros a year, and that doesn't decrease. So what is the impact of those agreements? Do they really have an impact? Is it really useful to make an agreement with a tobacco giant, knowing that tobacco giant started a process against the European Union on the new tobacco directive? We have the new tobacco directive of 2014, we have the protocol of the World Health Organization, and we should really decide if we would like to continue this tobacco agreement of 2004, because it stops normally at 2016. There's another one going on until 2022. Indeed, normally. Because they started later and that were other agreements. But so which power do you have to say today, no, we don't continue, we'll stop it? My main point is we have new legislation, we have a new tobacco directive, we have the protocol and the agreement of the World Health Organization, and I would like to know, through the assessment of the Commission, if the tobacco agreements really are helpful in diminishing fraud, and there I am not sure that they do so. But frankly said, what is the solution then? Smuggling is happening. It would be just not realistic to say it's not the case. So if you want to stop something there, you need a tool to do it. This was a tool, or a proposal at least. If you stop this, what do you have else? Well, we have the new tobacco directive, we have new paragraphs and new tools to combat smuggling. We have the World Health Organization tool, which is a binding tool as well, which could be very useful not only to combat that kind of smuggling on a European-wide basis, but on a global basis, because the World Health Organization is working for all UN nations. So this is the discussion now. Should we really continue to have separate agreements with tobacco giants, knowing that there is no transparency on the issue, on the agreement? Even the agreement of 2004, we still have a lot of difficulties to really get the documents, to read them, and to know exactly what is in it and what is not in it. And the lack of transparency is really a problem when you fight fraud. Bart Stas, thanks a lot. We'll leave you, you're free to go to the hemicycle and vote. Yeah? Thank you. Bye-bye. Bye. It seems to be